Благодаря ви, че дойдохте на лекцията. Днескашната тема е пълноценното растително хранене. Тоест ще обясним какво правим тук, защо предлагаме този вид храна и по какъв начин да се предпазим от различни заболявания и да излекуваме определени заболявания, които вече имаме. Най-често какво правим в нашето ежедневие? Кое е нещо, което правим най-много? Храним се. Това е нещо, което постоянно правим. Не постоянно, но когато се нахраним, почваме да мислим за следващото хранене. И така, значи много голяма част от... А пък може да погледнем децата какво правят. Дали мислят за хранене? Значи ние сме изгубили нашите вътрешни инстинкти за храна, за глад, за ситост, за това колко трябва да се храним, какви количества и така нататък. И мога да погледнем децата навънка, как цял ден тичат, бягат и когато огладнеят, ще долу да ни кажат: мамо, гладен съм или гладна съм, и ние ще ги нахраним. Иначе колкото и гоним по улиците с филиите, те се ще бягат. Тоест, храната за тях не е основа за живота. Храната при тях е енергия и средство, чрез което те да могат да съществуват. Но с течение на времето ние го обръщаме обратно, понеже започвам да не чувстваме наслаждение от нещата в живота и започваме да изпитваме някакво наслаждение от храната. Същевременно целият свят в момента се е насочил точно към тази манипулация тотална, чрез която навсякъде сме заобиколени от всякакви видове храни, полуфабрикати, приготвени по какъв ли не начин, само и само да удовлетворят езика, подправени са страшно много подправки, консерванти, различни вещества, които да стимулират нашите сетива и които да искаме все още повече и повече. Тоест, те се явяват един вид наркотик за нашето тяло. Има стимулиращи храни, има и храни, които дават естествена енергия за нашето тяло. По принцип, най-естествената храна за всеки един човек по природа, той е пригоден да съществува най-добре благодарение на растителната храна. Просто цялото тяло е пригодено по този начин да храносмила, да разгражда, да усвоява и да съществува. При животните, които са хищници, при тях дебелото черво е около 40 см, ако не се лъжа, които консумират месо. А знаете, че месото няма целулоза и то по-трудно се храносмила и изкарва от организма, т.е. носи сериозен токсичен остатък в тялото. И при животните, които са хищници, при тях просто дебело черво е по-късо и излиза по-бързо. Но при нас дебелото черво е по-дълго и консумирайки такива храни, които нямат целулоза, затлачват нашето тяло и водят до болести. Ако, примерно, изкараме една паржола на 37 градуса температура, може да видим след колко време тя ще се развали. Не си мислете, че в нашето тяло стават някакви по-различни процеси. И оттам нататък за какво здраве говорим. Гледахте ли филма в неделя? Да. Вилица или скалпел? Там доста подробно различни учени и доктори широко обясняват на публиката за коя храна е добра и коя храна е лоша. Един от основните представители там е професор Т. Колин Кембъл, който 40 години разработва една книга «Китайското проучване»,
в която той доказва, че животинските протеини са една от основните причини за заболяването на за повечето заболявания на западната цивилизация. Неговата дисертация на младини е била да защитава протеините и да доказва, че от недоимък на протеини страните от трети свят страдат от различни заболявания. Те и затова го изпращат в Филипините, където тогава е имало бум на рак на черния дроб при децата, за да докаже, че поради неконсумирането на животински протеини, понеже там са консумирали основно въглехидратна храна, се развива това заболяване. Но когато пристига и се сблъсква с реалната действителност, вижда, че само при деца на богати родители това заболяване се среща най-често, където консумират основно млечни продукти и месо. Знаете какво става при един учен, който цял живот е специализирал обратното и в един момент се сблъсква с нещо наистина шокиращо. Но понеже е най-интелигентна личност, винаги търси истината и то е с добри намерения към това наистина да помага на хората. Започва така нареченото китайско проучване, където са включени голяма група от учени, които доказват, че този рак се развива при консумирането над 5% казеин при експеримент с мишки. Това е 10 години продължителен експеримент, в който той може да включва и изключва туморните клетки, в зависимост от това какъв процент белтък се дават на мишките. Когато се включат над 5%, особено над 10-15% казеин, тези тумори значително започват да растат и обратното, когато се снижат под 7-8-5% казеин на ден, те спират да растат и обратно, когато включи растителен протеин, т.е. те изчезват напълно. И така той може да включва и да изключва туморните клетки. И в крайна сметка доказва, че не така наречените гени са виновни за активизирането на едно или друго заболяване в нашето тяло. Т.е. зависи от начин на среда, начин на хранене, чрез които ние можем да включваме или да изключваме определени гени, чрез които да активизираме предразположения за различни заболявания. Това е единственото проучване, в което те анализират целия свят и наблюдават много народи. Според световната карта, къде живеят най-здрави народи и къде има най-болни хора и къде мислите са здравите хора. Селските райони на Китай, селските райони на Индия, селските райони на Мексико. И каква храна консумират основно? Ориз, картофи, боб, леща, царвица. Киноа. Така, в Китай в селските райони са консумирали по едно парче на седмица месо и са били здрави. Не говорим за големите градове, където модерна цивилизация е настъпила и заболяванията, които съществуват и не заобикалят, започват да се случват и в тези страни. Даже има един пример, че японците, които са слабички и така нататък, когато преминат, отидат да живеят в Америка, след едно-две поколения почват да придобиват същите болести и дори още при същото поколение, което отива да живее в Америка, започват да придобиват същите болести, които имат и на самото местно население. Всяко следващо поколение вече не се различава от мястото, където живеят с групата хора, които ги заобикалят. Катеричките в Америка са големи, пък катеричките в Индия са малки.
Ако закарам една индийска катеричка в Америка, следващото поколение, и тя ще е голяма. Така, т.е. зависи с какво се храним, какъв начин на живот живеем и с какви хора общуваме, това се отразява изцяло на нашата психика, здраве и живот. Митът за така наречените протеини започва през, мисля, че 1890 година, когато един немски учен аз щях да кажа изобретява, не изобретява, просто помогнете ми. Не, доказва. Не доказва. Открива. Открива 8-те незаменими аминокиселини, които се намират изцяло само в животинските протеини като пълен компонент. До тогава нормата е била около 40-50 грама на ден консумация на протеини. И той, за да не се получава дефицит на така наречените незаменими аминокиселини, увеличават нормата до 120, 130, 140 грама на ден животински протеин. И може да видим какво се случва в следващите години, където се започва да се консумират такива големи количества животински протеини. Сърдечни съдови заболявания, затластяване, диабет, автоимунни заболявания. Всички общо известни заболявания, които ни заобикалят, се развиват в така наречените западни страни. Ние дори си говорихме тук вчера с... че коя година беше, където са консумирали растителни храни? По време на Втората световна война. Да. Имало е период, когато просто са нямали какво да ядат, основно картофи, и сърдечни съдови заболявания драстично спадат, и в момента, в който спира войната, и всички са много щастливи, сърдечни съдови заболявания се качват драстично. Т.е. започва Трета световна война. Ако забележим животните, които се хранят с растения, значи те си образуват и се набавят незаменими аминокиселини от храната, която консумират. И ние като същества на върха на пирамидата, в крайна сметка, няма ли как да преобразуваме или да освояваме протеините, незаменимите аминокиселини от различните растения? Това е големия мит или голямата заблуда, че в растителните храни има дефицит на протеини. Много голяма рядкост, аз не познавам някой да умрял от дефицит на протеини. Аз лично не съм чувал такова нещо, освен в африканските страни, където просто те си гладуват по съвсем друга причина. Но това е много трудно човек да умре от дефицит на протеини. Това е изключително, просто е невъзможно почти. Ще обясним и после, който се страхува толкова много от тези протеини, как да компенсира с растителната храна. Тоест, консумирайки пълноценно растително хранене, ние си набравяме абсолютно всички хранителни вещества, от които имаме нужда. Може да няма на едно място всички незаменими аминокиселини, но консумирайки разнообразие от зърнени, бобови, семена, ядки, плодове и зеленчуци, навсякъде се намират всички пълноценни протеини, от които има нужда тялото. Не е нужно да консумираме животински протеин, за да се набавим пълноценния белтък, който има нужда тялото. Знаем и много спортисти, които са веганци, вегетарианци и така нататък, които имат много добри резултати. Особено атлетите. При атлетите е изключително важно да консумират растителна храна, защото така поддържат много добра и стабилна форма през цялото време. Това, което правим тук, по принцип се базира на система, която основно се консумират въглехидрати, по-малко белтъчини и по-малко мазнини,
Въглехидратите са около 80% от нашите калории. Мазнините са около максимум 10% от нашите калории и белтъците са може би малко над 10%, може и малко под 10%, зависи каква храна консумираме. Но това е... Това са процентите, които и системата, която за мен лично работи най-добре върху всеки един организъм. Изпробвали сме различни системи, лично аз съм изпробвал много неща. От дълги години се занимаваме с лечебно хранене и този вид храна и този вид система е естествената храна за всеки един организъм. И сега ще обясним защо. Да започнем с въглехидратите. Въглехидратите до какво се разграждат? До глюкоза. До прости захари. Значи в организма всяко едно нещо трябва да бъде разградено до по-просто вещество, за да може да се използва наново, за да бъде функционална и да бъде пълноценно за нашето тяло. Глюкозата е основно движещо гориво за нашето тяло, за всяка една клетка. Без глюкоза нашето тяло не може да функционира пълноценно. Всичко в организма се задвижва благодарение на глюкозата. Въглехидратите са най-естествената храна за нашия организъм и първоисточника за енергия за нашето тяло са въглехидратите. Няма значение дали идват от плодове, от зърнени, от бобови храни или от зеленчуци. Всичко се разгражда до глюкоза, чрез което организма използва. Ако не предлагаме въглехидрати на тялото, предлагаме белтъци и мазнини, организма пак така или иначе трябва да ги разгради до глюкоза, за да може да ги използва. Но това е второстепен метод, чрез който ние тялото трябва да поддържаме. Тоест не е естествения начин за функциониране на нашите механизми в тялото. И затова професор Т. Колин Кембъл доказва практически и анализира тази световна карта, където всички здрави народи се хранят основно с въглехидрати. Дори и българският народ допреди 100 години основната храна са били въглехидратите. Не случайно са и тези пости. Повечето време година те било пости, да? Да. А не е имало и фризи, е ли? Не. Само зимата, когато е студено. Само зимата, да. Да не мисля, че са яли обилно и сутрин, обед и вечер. И народът е бил, що годе, здрав, доколкото знам. Между другото и в момента в Родопите има доста хора, които се хранят с въглехидрати и са здрави. Аз съм срещал такива хора. Моя прадядо на баща ми дядото, той е овчар и основно се е хранил с въглехидрати. И ми казва на баща ми, че сиренето и млечните продукти не са за хората. Те са консумирали от животинските малко масло и 2-3 кокошки на година са колили, евентуално някакво прасе там, много, много голяма рядкост, но специално той е бил вегетарианец и не е консумирал животински храни, освен крави масло в малки количества. Качамак, днеска ядох, утре пак. Той се храни с качамак, малко семена и ядки, не знам, някакъв хляб са си правили, но основно с въглехидратна храна и цял ден е бил на полето. Тоест, въглехидратите са най-естествената храна за нашия организъм. Най-големият мит е, че от въглехидрати се пълнее. Нали така ви казват навсякъде, ящи въглехидрати, защото качваме килограми. Обаче процесът в човешкия организъм, в разпада на въглехидрати, се казва термогенеза. Тоест, когато изядем определено количество въглехидрати, те се разграждат до глюкоза, които се усвояват от клетката. Ако изядем още по-голямо количество от въглехидрати, те отиват като гликоген, тоест
зареждаме мускулите и черния дроб с запас от енергия. Ако издем още по-голямо количество въглехидрати, говорим за доста голямо количество въглехидрати, тялото се изгрява, тялото става топло, отделя топлина. Затова се казва и термогенеза, този процес. Процесът, при който въглехидратите се образуват мазнини, се нарича деново липогенеза и съществува при някои животни. Крава, прасе, пчели. Мечка, да. Но при човека този процес се нарича термогенеза. Ние не разграждаме въглехидратите до мазнини. Тоест от въглехидрати не се пълнее. Надя миналата година ми каза, не е вярно, пълнее се. Аз вика, бях на пости и качих. И аз се питах, ами маслини ядохме ли? Ядохме. Зехтин ядохме ли? Ядохме. Семена ядохме ли? Ядохме. Не, пости, пости. Ето, когато комбинираме въглехидрати с мазнини, т.е. мазнините директно се складират като мазнини. Мазнините до какво се разграждат? До мастни киселини. Т.е. организма използва много малка част от мазнините, за да поддържа клетките и по-голямата част от мазнините се трупат като мазнини. Вторичен резерв за енергия за нашето тяло. Аз винаги давам този пример, че когато отидем в пустинята и нямаме какво да едем, ние, когато изчерпим глюкозата и гликогена, започваме да разграждаме мазнините до глюкоза. Тоест, това е запаса за енергия. Но тук няма пустиня. Тук ние постоянно се запасяваме с мазнини. Тоест, ние чакаме момента, в който ще ни оставя да гладуваме. Този момент, мисля, че никога не идва в нашия живот. За това, че също има едно изследване в Харвард, 18 студента, в което 9 пълни студенти, в които 9 от тях ги подлагат и им добавят 12 филии бял хляб, на другите 9 12 филии черен хляб. Експериментът протича, че след 4 месеца едната група отслабва с 4 кг, другата група отслабва с 7 кг. Нищо не трябва да сменят от храненето, просто трябва да изяжат 12 филии на ден допълнително от тяхното меню. Практически, когато издем 12 филии хляб, няма да не се иска нещо друго да консумираме. Тоест, те започнат да се отслабват естествено. И това е един от експериментите, в който се доказва, че въглехидрати не се пълне. Може да го видим лично. Просто тук на практика доказваме, че консумирайки основно въглехидрати, човек отслабва естествено. Има много диети за отслабване. Кои са най-известните диети за отслабване? На Дюкан. 90-дневната. И какво консумират основно? Протеини. Да. Тоест, когато спрем изкуствено въглехидратите и включим основно белтъци и мазнини в нашето меню, нормално е да започнем да разграждаме мазнините до глюкоза. И ние започваме да отслабваме. Това се случва, видимо, в огледалото. Обаче колко време може да продължи тази диета според вас? 2-3-5 месеца. Максимум. Когато разградим мазнините, какво се случва в тялото? Започваме да разграждаме белтъците. И след това какво настъпва? Смърт. Ако не включим въглехидрати в нашето меню, крайната фаза е смърт. Може да видите всички гуровци и последователи на тази диета. На какво приличат? Аткинсън умря 150 кг. Имаше още, забравих. Просто може да штракнете в интернет и да видите високо въглехидратните доктори и ниско въглехидратните доктори. На какво приличат? Имат моменти, когато те са слаби, когато са на такова хранене,
но в след 2, 3, 4, 5 месеца, 6 месеца може да ги видите как увеличават килограмите. Докато при високо въглехидратните доктори може да видите, че те са постоянно стабилни. Постоянно са на слаби. Какво се случва при високо белтъчното хранене? Понеже това не е естествената храна за нашето тяло и те са силно киселинообразуващи, ние подкисляваме нашите вътрешни среди, натоварваме черен дроб, бъбрици, получават се костни проблеми, ендокринни проблеми, камъни в бъбрици, камъни в жлъчката, подагра. Страшно много били може да донесе една такава диета. Тя ни лишава от най-естествените витамини, микроелементи и основни вещества в нашия организъм. И понеже ние не можем да продължим дълго време с това хранене, ние задължително трябва да включим въглехидрати. И затова се получава йо-йо ефект. След едно такова отслабване, включвайки въглехидратите, ние отново напълняваме, даже и повече след това. И след една-две години започва да се обаждат много сериозни болести в нашето тяло, които са предпоставка на една такава диета. Между другото, Аткинсън мисля, че дава и страшно много добавки същевременно, когато прилага тази диета, защото така или иначе, мисля, че много магнезии се дават, калий. Така ли е, докторе? Запознат ли сте с... Танците, които в растителната храна се съдържат такова голямо количество, не могат да се получат. Затова им дава и добавки. Да. За да могат да компенсира загубата от храните, които не се консумират. Тоест, най-естественото отслабване, което може да се получи, е чрез въглехидратното, пълноценно растително хранене. Затова и основният процент в менюто, което човек трябва да консумира, са 80% от общи калории и въглехидрати. А мазнини и белтъци по-вече? Така, 10% мазнини и 10% белтъци. Сега белтъците може да са малко. Да. Няма какво да изчисляваме чак толкова много. Просто трябва да се храним обилно с въглехидрати и консумирайки малко мазнини на ден, примерно до 20-30 грама семена, ядки, маслини или авокадоли и така нататък, естествени растителни мазнини, да не се консумират концентрирани мазнини, които ще кажем каква е причината при тях да не се консумират, ние си набавяме абсолютно всички мазнини, от които има нужда тялото. Дори не е задължително всеки ден да консумираме семена и ядки. Просто не е задължително. Кое? Белтъците. Така, белтъците, ето другото нещо, нали говорихме. Всеки един продукт, ябълка, банан лишие, зърно лишие, бобово лишие, зеленчук лишие, има протеини, мазнини, белтъчини в една или друга степен. Просото мисля, че е едно от най-богатите на белтъци храни. Кинолата също, тя има около 14% или 15% белтък. Това са високи дози белтъчини, няма от какво да страдаме. Белтъчен глад не съществува. Това е голяма заблуда, че в растенията белтъците не са достатъчно, за да ни удовлетворят белтъчния глад, от който организма има нужда. Дори да сте само на плодове, ако едете достатъчно количество плодове и зеленолистни салати, пак се набавяте протеините, от които има нужда тялото. Ако ги сметнете в порцион, отново може да видим. Значи, в момента, в който тялото изпита глад, има нужда от захар, да, от глюкоза. Да. Тоест, понеже ние се храним основно с повече протеини и организма има нужда от захар, тялото веднага сигнализира, че има нужда от сладко. Затова, ако издем една салата с една пържола, с един час ще има нужда от сладко. Дори веднага след това. Обаче, ако през деня сме консумирали достатъчно количество въглехидрати, ние вечерта няма да имаме нужда от сладко, защото клетката ще е удовлетворена и ще бъде запасена с глюкоза. Сега ще обясним защо и
не повече от 10% от общите калории трябва да бъдат мазнини. Едната от причините е, че над тези 10% мазнини затормозяват страшно много храносмилането, задръстват нашите артерии и пречат на клетката да усвои пълноценно глюкозата, от която ние имаме най-много нужда. Ето ви диабет тип 2. Затова и диабет тип 2 ние лекуваме от 7 до 30 дена. Няма ли сме случай, ако човек спазва стриктно програмата, да не изхвърлим хапчетата и да подобрим резултатите без хапчета и захарта да си падне до нормални граници. Защото основната причина за диабет тип 2 са мазнините, които правят клетката резистента към инсулина, който не може да отвори вратата, в която да вкара глюкозата. Мазнината запушва тази клетка и пречи за усвояването на глюкозата. Това е основната причина за диабет тип 2 и една от причините за диабет тип 1. Затова, ако консумираме 80% въглехидрати и максимум 10% мазнини, няма да имаме нужда от сладки шоколади, някакви други сладкиши и така нататък. Ако едем достатъчно количество сладки плодове през деня, достатъчно количество зърнени, ние ще удовлетворим напълно нуждата за глюкоза в нашата клетка и няма да имаме нужда от сладко вечерта, примерно, или пък през деня. Ние изпитваме глад тогава, когато клетката има нужда от глюкоза. Когато сме запасили тялото с глюкоза и гликоген, клетката не изпитва глад. В момента, в който огладнеем, трябва да изконсумираме някакъв въглехидрат. И най-естествените въглехидрати, които има и белтъчини, това са растителните храни. Животинските храни няма въглехидрати. Има белтъци, има и мазнини. По принцип, навсякъде, където има високи проценти белтъци в какъвто и продукт да е, винаги е съчетани с мазнини. Месо, риба, яйца, ядки, авокадо. Авокадо също има висок процент. С изключение на някои бобове. Които също нямат много висок процент протеини, чак толкова, колкото, примерно, другите. Но основно там, където има високи проценти протеини, има и висок процент мазнини. Затова и много трябва да внимаваме с семената, ядките, маслините и авокадото. Те ни носят... Това са мазнини, в крайна сметка. Голям процент мазнини. Може да видим сусаминото семе, 60-70% мазнини. Слънчогледа, 60-70%. 80% дори мисля, че има мазнини. Това са богати, естествени мазнини за нашето тяло. Ако искаме да консумираме мазнини, 30, максимум 40 грама на ден мазнини. Аз тренирам спортисти, които са вегани и са шампиони. Един е шампион дори. Стана преди един месец в Виетнам. И то на сериозни, тежки боеве. И те са на високо въглехидратно хранене, на ниско мазнинно хранене и са в много добра, изключително добра форма. Взимат добавки малко, но основното им хранене е растително и имат невероятни резултати, много по-добри, отколкото допреди 2-3 години. Те са един от 2 години веганец. Има много по-добри резултати, отколкото преди това. Чувства се много по-добре и е здрав на всичкото отгоре. Тази храна ни дава здраве. Освен всичко останало, освен стриски останали ефекти от храната са нормализиране на теглото, изликуване на определено заболяване, със страничен ефект от това хранене. Това е пълно истинско здраве, чрез което ние можем да предотвратим всякакви видови заболявания. В днешно време няма здрав човек, така или иначе, с консумиране на такива храни. Но в момента, в който започнем да консумираме повече плодове, зеленчуци, зърнени храни, тялото постепенно започва да се възстановява. Но основният фактор за това да се случи е големия процент да бъдат въглехидрати. Аз съм пробвал различни системи, суровоядство, където съм консумирал големи количества семена и ядки и не съм се чувствал добре. Просто задръстват системите, не може да пълноценно се усвоява глюкоза в клетката, развиваме различни бактериални инфекции.
Кандида, давам ви един пример. Кандидата е естествена бактерия в нашето тяло, която консумира какво? Захар. Как лекуват кандида? Като махнат захарта. Но това не е причината ние да излекуваме кандида. Причината на нас не трябва захар. Ние без захар не може пълноценно да функционира нашето тяло. Причината за кандида са мазнините, които задържат захарта и кандида се развива, за да може да контролира кръвната захар. Махаме мазнините, кандида за 5, 6, 7 дена изчезва, без да взимаме някакви различни хапчета и там други антибиотици и тем подобни неща, които се дават. Или да спрем захарта. Как лекуват диабет тип 2? Махат захарите. Защо? И какво правим? Консумираме протеини и мазнини, които пак трябва да разградим до захар. Е, захарта оправя ли се? Временно, понеже махаме захарта, захарта се нормализира. Но после трябва да вземем и хапчета, след една година отново захарта е висока, по-болни сме, знаете какви са последствията от диабет тип 2. И толкова бързо могат да станат нещата. Максимумът е един месец. Дори аз съм нямал случай за един месец. Между 7 и 15 дена се случват нещата с предиабет тип 2. В момента, в който кръвната плазма се изчисти от тези мазнини, глюкозата започва да влиза по естествен начин в клетката и без хапчета захарта се нормализира. Почти всяка група имаме диабетици. Почти всяка група. И специално при диабет тип 2 е просто изключително добри резултати, ако спазват. При нас всичко е наред, след това не знам какво се случва. Който спазва, просто има здраве. За съжаление, една голяма част от процентите просто, и то е естествено, понеже ние тук такава е средата, която става всичко много лесно, всичко много естествено, но в момента, в който ние се върнем в ежедневието, което сме водили до преди това, е много трудно наистина да приложим на практика това хранение, въпреки че не е невъзможно. Ако знаем, че причината за това, за да се чувстваме зле и различни заболявания, е в храненето, което сме водили от този начин на живот, просто продължаването е самоубийство. Също и психичните заболявания. Психични заболявания, една от основните причини е неправилно усвояване на глюкоза. Има и много други неща, но една от основните причини е също това. С баща ми сме имали случаи на аутисти, деца, които много бързо се оправят. Просто само с промяна на хранителния режим. При тях е много трудно, защото просто самите деца са много сложен характер. Те просто не умяват някакви храни да консумират и много трудно, докато започнат правилно да протича режима, който примерно се изписва. Но при децата, които се възползват от това хранение, има много добри резултати. Това е една от причините, казвам. Има и други причини. Сърдечни съдови заболявания. Една от основните причини на сърдечни съдови заболявания са отново протеините и мазнините. Доктор Еселстен, един от най-известните хирурзи в Америка, провел хиляди операции на сърце. Стига до заключението, че от превантивни мерки, като байпас, стендови и така нататък, ангиопластика, просто инфарктите не се предотвратяват. Той дори има доста случаи, в които правят, примерно, байпас, 4 байпаса, на следващия ден получава инфаркт. Защото не от старите плаки се получават инфаркти, а от новите плаки. А ние правим байпас на старите плаки, там където има, примерно, по-сериозни запушвания. Но там е много трудно да се разкъса шапчетата и да се дигнат тромбоцитите и да запушат артерията. Докато при новата плака шапчета е много крехка и самата плака много бързо може да бъде разпукана. Тогава тромбоцитите се покачват,
може много бързо да затвори съда и оттам се получават инфаркти. При 40% от операциите на сърце имат микроинсулти, защото се отделят различни частици, които нараняват мозък и се получават различни лезии. Какво прави той? След толкова години практика, той се насочва към храненето. Започва да чете, започва да се среща с различни натуропати и доктори, които са специализирани в храненето. И той започва да лекува и прави експеримент с 50 човека, от които изтегля от тяхната кливландска болница най-тежките случаи. И за една година тези, които остават, са мисля, че около 30 човека, чрез снимки той доказва, че напълно артериите са изчистени от плаките. След една година растително хранене, той изключва напълно всички мазнини за една година. Ама никакви семена, никакви ядки, никакви маслини, никакви зехтини, нищо, никакви мазнини. Основно растителна храна и намалява значително и солта, защото той е противник на солта в големи количества. Чак след една година им разрешава малки количества сол. Всички 30 случая, които остават, са в цветущо здраве. Някои дори бяха показани, мисля, че на филма. Имаше един японец, който каза, че вече и флага бил дигал. Това е един от най-известните доктори. Той разработва, между другото, план, в който Кливландската болница да почне да лекува хора с сърдечни проблеми и с реакцията е изключване от асоциацията на хирурзите. Но той се отдава на този начин на лечение и в момента един от най-успешните лечители, лекувайки с основно сърдечна храна. Така че основната причина отново за сърдечни съдови заболявания, това са мазнините и животинските протеини. Може да видим, че при доста случаи с проблеми от различни сърдечни съдове, може да видим, че холестерола при повечето от тях е завишен и основната причина са животинските протеини и мазнини, където се съдържа големи количества холестерол. После ще кажем, че и при веганците може да се получи също проблеми с сърцето. Ще обясним после за различни дефицити, до какво могат да доведат. Остеопороза да вземем, друго заболяване. Какво предписва официалната диетология за остеопороза? Мляко. Мляко. Защо? Заради калция. Обаче проблема пак не е в калция, а проблема е в това ние да не изразходваме нашия калций. Защото ние така или иначе сме си изградили костите и консумирайки повече киселинообразуващи храни, основно млечните продукти са доста киселинообразуващи, те, освен че ние не удовлетворяваме този калций, ние започваме да извличаме калций, защото той е най-големия алкален резерв в нашия организъм. И къде се намира той? В костите. И понеже в организма, за да има здраве, трябва да има и алкално-кисел баланс. Поддържане на алкално-киселия баланс е един от основните фактори за здраве в нашия организъм. При един здрав човек, слюнка, стомашно-черевен тракт, не стомах, от 12-пръстника, някои части не чак толкова, лимфа, кръв и при здравия човек дори урината, са слабо алкални. И стомах, кожа и влагалище при жената са кисели. Тоест, природата е по-благосклонна към алкалите, отколкото към киселините. Поддържайки
60-70-80% на алкална храна, 20-30, максимум 40% киселинообразуваща храна, ние по естествен начин поддържаме този алкално-кисел баланс в нашето тяло. В момента, в който започва да доминират киселините, тялото, за да компенсира и да регулира алкалността в нашия организъм, започва да изтегля различни алкални елементи от нашия организъм и най-основният това е калция. Така че основната причина за остеопорозата са силно киселинните храни, които консумираме. Тоест консумацията на мляко няма да предотврати остеопорозата. И може да разгледаме пак отново. Те също това китайско проучване специално анализират там, където се консумират най-много млечни продукти, че има най-много болни от остеопороза. Между другото, където си говорихме, как се казваха тези ескимосите, така те консумират основно животински протеини и при тях има висок процент заболяване от остеопороза. Те живеят не повече от 40, максимум 45-50 години. И нали, защото... Моля? Няма какво да дадат нищо. Това е просто там са родили. Това е кармата. Нищо не мога да направим. Просто давам пример. Че консумирането на такива храни водят до различни заболявания. Въпреки, че са здрави от друга гледна точка, но те са приспособили да консумират такава храна. Между другото, те консумират изключително големи количества черен дроб, където има запас от гликоген. И те така или иначе отново не разграждат толкова мазнините до глюкоза, колкото от черния дроб използват гликогена. Също така през лято събират доста билки, които изсушават и ползват през зимата. Но основната причина за остеопорозата са протеините, които подкисляват, животинските протеини, които подкисляват нашите вътрешни среди. И ние използваме нашия калций, за да поддържаме този алкално-кисел баланс. По принцип, през лятото, понеже летният период е кисел по природа, затова има и толкова много алкални продукти. Повечето плодове и зеленчуци са алкални. Това дава този баланс и в организма. Затова през лятото консумирате повече плодове и зеленчуци и по-малко, примерно, зърнени и бобови храни, отколкото през зимния период. Зимата пеперода е алкална и затова пък има, мога да консумирам, киселинообразуващи храни. Кои са киселинообразуващи храни? Освен животинските. Повечето зърнени храни са киселинообразуващи. В една или друга степен. Овес, ръж, ечемик, просото. Просото, между другото, го дават алкално, обаче по право има една, което за мен е най-авторитетната скала, чрез която ние можем да видим всеки един продукт. И аз лично при мен съм експериментирал. Това е Potential Renal Acid Load, т.е. потенциално натоварване с киселина бъбрици, все едно, както така да го кажем. Това е най-авторитетната скала, по която може да видим кой продукт, точно каква алкалност или киселинност има. Може да пишете в Google, защото понеже сега излизат страшно много теории, нови скали и така нататък, които в някои дори плодовете ги слагат към киселинообразуващи, което напълно не е вярно. Дори за ракови образования изцяло спират захарта, което отново е голяма грешка. Захарта им предвид плодовете. Това им предвид под захар. И дори имаше, забравих в момента, един доктор, който изцяло отрича захарта и прави някакъв експеримент в... Сега точно какво беше? Значи взима глюкоза, слага една жичка с една лампа
и понеже не светва лампата, беше, какво каза, че нямало никаква проводимост глюкоза, това било най-глупавото нещо. И в другото, на другото място, какво беше сложил? Сол, може би. Да, точно така, сол. Да, и тя светваше лампата и той препоръчваше по, да се едат на ден по 12-13 грама сол, по 10 авокадота и изцяло отрича се всички видове продукти, които съдържат захар, основно и плодовете. И казваше, те са киселинообразуващи и са предпоставка за развитие на ракови образования. Имаше някъде към 15 жени, които беше уморил този човек и в момента го съдат в Америка. И учат по неговите учебници в някои университети, не искам да казвам, цитирам тук български, има лечители в момента, лечителки, които учат в тези университети, учат по него и страшно много се разминават нещата с истинското здраве. И аз съм притеснен дори, защото мога да объркат много хора. Идват при мен много случаи при такива доктори, които ходят, които пропагандират да се намалят изцяло сладките плодове, да се наблегнат на концентрирани мазнини като авокадо, семена, ядки и голямо количество сол. Не искам да цитирам, не искам никой да вкарвам в замисъл, просто има и такива в България. Сега, солта съдържа течности, прави отток и така нататък. И между другото има един руски професор, как се казваше, докторе, който консумираше страшно големи количества сол? Болотов, точно така, Болотов. Понеже има хора, които могат да консумират големи количества сол и не им пречи, много бързо изхвърлят, да, от организма натрия и те пропагандират. Да, те пропагандират, че големите количества сол, напротив, помагат. Но това, понеже всеки гледа себе си, как реагира една храна или друга храна, и всички почваме да слагаме всеки един организъм под общ знаменател, което не е вярно. Така, че аз се загубих мисълта. Така, да, значи ПРАЛ се казват. Може да пишете Acid Alkaline на английски, ПРАЛ и той ще излезе скалата. Ама вие сте ми дали хубава табличка за сега. Да, да. Да, въпреки че там дават точно параметрите, по които кой е по-алкален, кой е по-киселино образуващ. Тоест през летния период, за да поддържаме този алкално-кисел баланс, за предпочитане да консумирате повече плодове и зеленчуци. Една изпробвана система е, може цял ден да карате на плодове. Количествата имат значение толкова колко сме гладни и вечерта да, примерно, да се нахраним. Вечерта ни говорят 10-11 часа, въпреки че ако човек трябва да се съобразява с място обстоятелства, дори по този начин практикувайки в 10-11 часа вечерта консумирайки храна е по-добър вариант, отколкото в 10-11 часа да консумираме друг вид храна. Понеже трябва да се съобразяваме с място и обстоятелства. Но цял ден, по принцип, консумирайки плодове и вечерта една богата салата, разнообразна, препоръчвам зеленолистни зеленчуци и с някакви видове зърнени храни и бобови храни, това е много добър вариант за приспособяване през летния период и насищане в организма с жива храна. Понеже знаем, че в живата храна е най-богата на различни микроелементи, витамини, които могат да наситят тялото с веществата, които им е нужда. Ако снабдим тялото с достатъчно витамини и микроелементи, по-пълноценно ще бъдат усвоени белтъците, мазнините и въглехидратите. Така, значи мазнините над тези 10% изключително много затормозяват нашите системи и затова не препоръчвам да се консумират концентрирани мазнини. Концентрираните мазнини като олия, зехтин и други изолирани такива не се усвояват пълноценно от организма. Те задръстват
наистина всеки един орган. Може да, да видим просто една чаша, ако сипем една лъжица зехтин и я сложим течаща вода, колко бавно тя ще се измие наистина от тази мазнина. Не си мислете, че в нашия организъм се случва нещо по-различно. Добре, колко зехтин може на ден да консумираме? 20 грама ядки. Колко? 10 маслини. Ето ви зехтин. Вземете си маслини, блендирайте ги в, с малко водичка. Ето ви зехтин за салати. Концентрираните мазнини, дори студено пресованите, не са чак толкова полезни, колкото ги описват. Напротив, обратното. Те бързо гранясват, между другото, бързо се окисляват. Със сигурност не е чак... Източниците, не знам, в България може и да има някакви скъпи зехтини, които наистина по някакъв начин да... да... на това, което пише, наистина отговарят, но доста се съмнявам, че може да донесе някаква полза този зехтин. Ако толкова много желаете една чайна лъжичка на ден, ми препоръчвам. Между другото, от мазнините препоръчвам по-добре краве масло, по-малко, отколкото някакви концентрирани растителни мазнини. Ами, значи, кравето масло е по-естествен продукт. Плюс това, в малка или друга степен има някакви витамин D, примерно, може да има вътре. За зимния период е по-подходящо кравето масло, отколкото някакви други концентрирани. По-бавно се окислява. По-бавно се окислява. Трудно се намери истинско кравето, според мен. Те го изнасят нещо, пък на нас се подават истинско. Не трябва да е... Нашето изнесено германско, пък по-мо изнесено германско. Аз така правя. Ма то е пастеризирано, то е пастеризирано и така, което по една лъжичка може, да. Сега така широко разпространено е гито, всички се чували за ги. Индийската рецепта в Индия за ги е, то се прави от краве масло. Знаете ли какво е ги? Ги е изолиране на кравето масло от различни субстанции, като белтък и различни други частици в него. Топено масло, в което се екстрахира белтъците и остава чиста субстанция на масло и разни други вещества, които са в млякото, в самото масло. То се вари на бавен огън и тези частици остават отдолу, отгоре остава чиста субстанция. Но този метод е изключително вреден, който навсякъде широко се разпространява. Истинското ги се прави по принцип до огън за 3 дена на максимум 40-50 градуса температура. Но щом не сте запознати, не го използвайте. Да. Защото често задавам въпроси, какво ще кажете за гито е... Да, окей. Моля? Сега, кокосовото масло... Да, пак е добър вариант, по-добър вариант е от другите мазнини. Но в минимални количества. Не забравяйте, че 1 грам мазнина е равен на 9 калории. Също 9,3, което нали, е предпоставка да не спазим тези проценти и да задръстим нашите усвояването на глюкозата. Значи всичко тук, което правим е лесно да вкараме глюкоза в нашата клетка, която да ни донесе здраве. Консумирайки разнообразие от плодове и зеленчуци, ние доставяме на организма нужните витамини и микроелементи. И по този начин може да снабдим със всичко нашия организъм. Мазнините просто приемайте от семена, ядки, маслини, авокадо в малко количество. Не забравяйте във всеки продукт. В марулата също има мазнина. Колко авокадо в нежни ядки ги ограничават? Значи половин авокадо малко на ден е напълно достатъчно за мазнините, които им е нужда. Или една трета по-голямо авокадо на ден на човек, говоря. На човек? Да. Малко така, да. Малко странично. Проблемът зимата с плодовете. Какви плодове... Сега, ако консумираме зимата повече плодове, могат да ни охладат. Особено ако не са озрели.
Затова през зимния период по-добре човек се чувства, когато консумира малко по-тежки храни, т.е. готвени храни. Зърнени, бобови, картофи, примерно. Които стоплят организма и по-добре се чувства с такова хранение през зимата човек. Зависи пак от организма, пак казвам. Ако човек е много добре прочистен и има сладки и добре дозрели плодове, и зимата мога да кара по този начин, но е малко по-трудно и е невъзможно на място, където живеем, по принцип. Не се чувства чак толкова добре организма. Всеки знае, че лятото е най-добре да си на... най-добре се чувства, много лесно да го правим това нещо. Затова и знаем, че по-към екватора хората там имат през цялото време пресни плодове и могат да, да практикуват това хранение с повече сурови неща. При зимата просто малко по-готвени храни могат да се консумират. На обяд и за вечеря е достатъчно. През летния период пробвайте тази система. Цял ден на плодове и вечерта едно хранение. Мисля, че се чувствате доста по-добре. Количествата нямат значение. Има значение колко сме гладни. Ако започнем да се ограничаваме и изпитваме глад, може да се нахвърлим на други неща. Затова по-добре да се нахраним добре с различни плодове през деня. За по-добро освояване препоръчвам един вид плод на прием. Разнообразие от плодове, но на прием един вид плод. Може да издем 500 грама череши, 1 кг череши, но да е на един вид. Това, което давате, например, сутрин 10 череши, половин кило ли е това? Не, това е между 800 и кило нещо, между към 800 или 900 грама, не мога да ви кажа. Можем да ги изяждаме и да. Ми беше интересно. Ако не се храним с големи количества за вечеря, на другия ден ще огладняваме. Или пък ако пропуснем вечерата и сме на плодове, на другия ден ще изяждаме плодовете. Зависи колко сме се хранили предния ден. Ако клетката има нужда от глюкоза, ще бъдем гладни и ще си ги издем. Може да не ги издем. Да. Зависи. Има някои случаи, когато доста храна консумират началото и след това просто естествено си редуцират храненето. Има някои случаи, които в началото пък не искат толкова да консумират, после им се ослажда повече. И започва да си хранят. Чрез това хранене по-слабите хора може да напълнеят и обратно по-пълните могат да отслабнат. Ние по естествен начин се регулират метаболичните процеси в организма и естествено се отслабваме и възстановяваме клетките в нашия организъм. Ако ви се приеде, може нещо след обяд. Не препоръчвам много сладки плодове след обяд, ако има зърнени храни на обяд. Защото 3-4 часа храната от обяд не се е смелила пълноценно и може да ферментира някой друг плод. Въпреки, че ако не консумираме мазнини, не е такъв проблем. Затова и по принцип, ако не консумираме мазнини на едно хранене, някакви, дори семена и ядки говоря, нищо, примерно прости салати, може да комбинираме примерно и картофи с някакви зърнени храни. Но ако консумираме мазнини, страшно много затормозяваме храносмиването. Дори и малко семена и ядки да сложим, вече картофите не са толкова полезни в комбинация с другите храни. Но съм забелязал, че ако не се консумират семена и ядки или някакви други мазнини в салатата, може да се комбинират картофи с други храни. Иначе картофите сами по себе си най-добре се усвояват самостоятелно. Автоимунните заболявания също един от основните проблеми са протеините. При някои организми те не могат да бъдат разградени до пълноценни аминокиселини. И организма, те навлизат в кръвната плазма като протеин, който организма разпознава като чуж вредител, изпраща имунни клетки и тези имунни клетки разпознават същия този белтък и в нашите вътрешни тъкани. Диабет тип 1, витилиго, псориазис, множествена склероза. Другата причина са животинските хашимото, другата причина са протеините.
организма разпознава същия този белтък и започва да атакува нашите жлези или нашите тъкани, като ги разпознава като чуж вредител. Това е друга причина. Има и други още няколко причини. Сега няма да коментирам, защото е много дълга темата. Но едната причина са мазнините, другата причина са животинските протеини за автоимунните заболявания. Така, мога да поговорим за различни дефицити, които се получават в нашето тяло. От изследванията, които съм правил през последните години на различни хора, основният дефицит, който може да се получи при растителното хранение, е витамин B12. Но той не се получава само при веганците. Той се получава и при всеядните или тези, които консумират месо. Според моето наблюдение, което се допълва и с западните изследвания, с американските изследвания, че 50% от месоядните или всеядните имат дефицит на B12 в една или друга степен, 70-80% от вегетарианците и 90% от веганците в една или друга степен имат дефицит на B12. B12 по принцип организма трябва сам да си го образува от една бактерия, която по природа трябва да живее в нас. Има различни натуропати, които ако четем по-стари книги, за тях няма никаква нужда да взимаме някакви добавки B12, защото допреди 60, 70, 80 години или 100 години тази бактерия е живела в нас и ние по естествен начин сме образували B12. Но в тази бактерия живее в чиста среда и при този начин на живот, който водим ние, просто може да съществува в една или друга степен тази бактерия при нас, но образуването на този витамин е недостатъчен за нас. Къде се намира B12 като витамин? В животинските храни. Мляко, месо, риба, яйца също. И веднага ще кажем, ето, трябва да едем животински храни. Обаче, по-добре да взимаме една таблетка B12 на седмица, отколкото да взимаме една шепа с лекарства за толкова много други неща. Така че ви препоръчвам всеки един от вас да се направи едно изследване за B12 и още едно изследване за хомоцистеин. Хомоцистеин. Аз лично получих на 10-та година от практика. Аз съм от 15 години веган, растително хранене. На 10-та година получих дефицит на B12 и си поръчах веднага ини ампули инжекционни от Америка, активна форма, метилкобаламин, и при първата инжекция, която си сложих, за 20 минути ми светна. Тоест, дефицит на B12 не се изразява изведнъж, а той е постепенно и плавно подкопава нашето здраве. И дори мога да мислим, че ни няма нищо, докато в един момент не се обостра някое състояние. Като лоша памет, раздразнения. Има най-различни симптоми, които B12, дефицита на B12 може да сигнализира в нашето тяло. Анемията е един от основните, да. Добре, когато ще риба, така ще ли вместо няма ли да е достатъчно? Ами, така, значи витамин B12 е водорастворим витамин. И над определени градуси той се разрушава. Това е първия фактор, който ние може и да объркаме нещата с витамина. Тоест, когато консумираме преработени храни, този витамин в крайна сметка е недостатъчен и може би в някакви малко количества. Втория фактор е, има един вътрешен фактор в стомаха, който отделя белтъчната молекула от B12, за да може после да усвоим този витамин.
и чрез от неправилното хранение, което модерния западен свят практикува, в крайна сметка ние губим този вътрешен фактор. Другото, което изследванията показват, е над 55-60 годишна възраст всички имат дефицит на B12. Няма значение с каква храна консумират. Няма значение сурово месо консумират ли, няма значение сурово мляко пият ли, никакво значение няма. Всички имат дефицит на B12. Защото губят от неправилния начин на хранене този вътрешен фактор, който отделя тази белтъчна молекула от B12. Така, хомоцистина е аминокиселина, която по принцип трябва да се превърне в метионин, безвредна субстанция в организма, и ако държим високи стойности на хомоцистин, понеже тя е киселинообразуваща, има доста случаи с инфаркти на вегани, поради причина, в която хомоцистина е висок, понеже наранява артериите и противовъзпалителни агенти са липидите в нашия организъм, започва се образуват плаки по стените. Съответно и веганите могат да имат сърдечни съдови проблеми. Един от последните стресиращи случаи беше 40 годишен веган, който почина от инфаркт. Дълги години веган. И това е поради високите стойности на хомоцистин. Хомоцистина се регулира от витамини B6, B9, B12, бетаин, които снижават неговите стойности и ги вкарват в нормални граници. И понеже се получава дефицит на B12 при веганите, хомоцистина се качва значително. Най-фрапиращия случай, който съм имал, е нормалната стойност е 7 при хомоцистин. Аз съм имал случай с 40 хомоцистин. Над 9 вече е опасно. Над 9 вече е опасно. Може да имаме високи нива на B12, а в крайна сметка да имаме дефицит на B12. Защото има и друг фактор, който освен вътрешния фактор, който отделя B12-то, има и гени, които трансформират B12-то в активната им форма. Метилкобаламин и аденозилкобаламин. Ако има мутация генетична и в тези гени, ние съответно може да имаме и дефицит на B12. Въпреки че стойности могат да показват високи нива. И отново да имаме висок хомоцистин. Затова и препоръчвам да се изследва хомоцистина, за да се види и съпоставка. Да се направи между двете изследвания и да се реши дали реално имаме някакъв дефицит или не. Лесно може да се поправи този проблем. Има си таблетки. Ние сме предоставили активна форма на B12. Метилкобаламин е най-добрата форма. По принцип, понеже сега се занимавам и с малко по-задълбочени неща, просто в някои случаи метилкобаламина е бързо действащ, но не толкова стабилен в организма и в някои случаи трябва да се използва хидроксикобаламин. Това е друга форма на B12. Но това пак зависи от някои други изследвания. Но основно метилкобаламина помага в доста случаи, а пък някои организми ни трябва да им създава допълнително метилформи, а това е метилирана форма на витамина. Много ви занимавам, няма какво да ви обяснявам. За някой е добре един вид, за някой е добре друг вид. Метилкобаламина по принцип е активната форма на този витамин и със сигурност това, което не е нужно, ние го изчистваме от организма, понеже това е водорастворим витамин. Така, друг дефицит, който се получава, но това е при всички, е лития. Ако влезете в интернет, лития го предписват за биполярни разстройства. И ние го предписваме, не ви казваме, че сте луди. Просто лития е изключително важен елемент.
който транспортира B12, транспортира фолиевата киселина, транспортира натрия, а България е бедна на литий в почва, вода и просто много трудно може да се го набавим в организма. Консумирането на B12 допълнително изразходва лития в нашия организъм. И може да допринесе до други влошавания в състоянието, здравословно състояние. Тоест, това е елемент, който ви препоръчвам да консумирате в малки дози. По принцип, формата, която се продава лития в уротат, в България мисля, че е забранен. Напоследък, да. Взимайте по-малки дози просто от него, за да сте сигурни, че B12 се усвоява. Литие фуротат. Да. Също трябва да следим и йода в нашия организъм. Ако ни живеем на село и не се храним с натурални продукти, в модерните градове доста често се получават някои дефицити на някои елементи. Поради неправилно отглеждането на растителните храни, така наречените земеделци, знаем как отглеждат зеленчуците и плодовете, така че те не са толкова богати на микроелементи. От витамини е по-трудно да придобием някакъв дефицит, отколкото от микроелементи. Витамините се образуват от слънцето, микроелементите се... С изключение на B12, който казахме, да. Докато микроелементи се взимат от почвата. Зависи кой район, откъде консумираме, какви плодове и зеленчуци. Селен също може да има лек дефицит, въпреки че ако консумираме разнообразие от различни храни. А магнезий? Магнезий е доста популярно да се взима магнезий. Магнезий тук, магнезий там. пак казвам, ако консумираме достатъчно пресни плодове и зеленчуци, няма да има дефицит на магнезий. Калций, магнези, калий, така нататък ги има достатъчно количество във всички пресни плодове и зеленчуци. Това са основните неща, от които витамин D също може да си получи дефицит, ако не се излагаме на слънце. Всички бягат от слънцето след 9-10 часа, но практически след 9 часа ултравиолета образува витамин D в нашия организъм. Не казвам да седите на по 10, по 2-3 часа в най-горещото време, но поне 10-15 минути се излагайте на слънце минимум след 9:30 дори. За да приемете ултравиолета, който образува витамин D. Има някои хора, които ако имат мутация в един друг ген, не могат да активизират достатъчно витамин D в активната му форма D3. И затова трябва малко повече витамин D да приемат от слънцето, за да могат да разградат до активната форма D3. При зимата обаче е проблем. При изследванията, които съм правил, може би 80% от жените, понеже повече с жени работим, имат дефицит на витамин D3. Аз следвам специално витамин D3. И зимата е препоръчително да се вземат месеци, където няма слънце, добавка витамин D3. Или солариум, някой ще каже, той е вреден, обаче аз да ви кажа честно, може би е по-добре от добавка витамин D3 в някой случай. Да. Да.
Така, някакви въпроси? Ми давайте, помогнете ми. Актуалният ми въпрос е какво ми се покая, защото при много хора, въпреки техните усилия, поради много причини, те спазват само на половина. И тогава вече възниква въпроса как се композира това хранение, повече ли им нужда от добавки и прочее. В крайна сметка, ако съобразяваме с високо въглехидратно хранене по този начин, който говорихме, ще имаме пълноценно здраве. Много малки дефицити, евентуално тези могат да се получат. Взимайки по една таблетка на седмица B12, ако няма сериозен дефицит да се запаси организма за примерно 10 дена се взима всеки ден и след това се редуцира до 1-2 пъти седмично, до 2-3 пъти седмично и накрая по един път седмично. Това е дефицита, който може да се получи по-осезаемо. Естествено, че ако консумирате обратно другите храни, дефицитите са много по-големи. И затова и страдаме. И затова се получават и аномалии в нашия организъм. Животински храни консумирате не повече от 2 пъти седмично. Само с зелена салата. Примерно зелена салата с месо, зелена салата с сирене, зелена салата с кашкавал, зелена салата с яйца, зелена салата с риба. Пенчко, прочетах тук във вашите неща, защо така това пенчко, нали, ушкин, то е вегетарианче, тренцето, защо го изключвате? То е силно киселинообразуващо, силно киселинообразуващо и не ви го препоръчвам от всякакъв вид гледна точка. И от здравословна, и от духовна, и от... Ако... Моля? Аз съм вегетариан, сказвам, но мен нещо така. Казва се, че в нашата епоха, тя се казва Кали-юга, понеже е една от най-деградиралата епоха, на края на тази епоха хората ще станат канибали и ще гонят вегетарианци, защото това ще бъде деликатеса. Понеже консумират растителна храна. Затова трябва... Еми, нека да видим какво ще стане с това хранение и ще решим после. За щитовидната жлеза, това хранение е най-доброто, понеже казахме какви са основните причини за щитовидната жлеза. Протеините и мазнините. Но аз никога не съм консумирал чак толкова протеини. Еми, сирени? Добре, сирени консумирали ли сте? Консумират, смисъл, не всеки ден, да кажем. Мляко? Не, не съм много. Кашкавал? Време. Извара? Не. Риба? Пак, преди един път на месец, сега малко по-често, кажем. Зехтин? Зехтин, да. Сега, да, нали, да. Обаче, ако изкараме списъка да видим, сега, нали, със сигурност те са хранили по този начин. Просто дайте шанс на организма, аз пак казвам. Дайте шанс на организма минимум месец да разбере какво се случва. То никога не е било подложено на такова хранене за дълъг период от време. Консумирайте тази храна за по-дълъг период, за то самото да разбере самия организъм, да започне наистина да си възвърне естествения метаболизъм, по който да протичат нормално процесите в него, да зареждаме нормално клетката с вещества и ще видите как ние не сме трупали килограмите за един ден. И не са дошли проблемите за един ден. И съответно, обратния процес също иска време и просто трябва да дадем шанс на организма това да се случи. Но ние много бързо можем да видим резултатите.
До седмица две мога да, да видим какво се случва в нашия организъм. Ще имаме повече енергия, по-добре се чувства. Не говоря за началото. Началото е обратното. Нали? Започваме да чистим. Получават се различни кризи, лечебни кризи, както им викаме ние. Те са добре дошли, ние ги приветстваме, защото тялото по този начин се очиства. Но само след няколко дена, когато започне нормално да протича всичко в него, ние започваме да имаме повече енергия, ставаме по-щастливи, нервната система ни се регулира, хормоните ни се регулират, щитовидната жлеза зависи до каква степен е увредена, зависи хапчета, доколко взимаме. Нали, всичко трябва да бъде съобразено според самия организъм, до каква степен е увреден един или друг орган. И постепенно и плавно всичко се възстановява. Просто трябва да дадем шанс и да сме уверени, че това не носи успех. Тоест да сме уверени, резултат трябва да видим резултати сами по себе си. Ако имаме резултат до 1-2-3 седмици и се чувстваме добре, започнат нормално да протичат нещата в нас, тоест това ни дава възможност и това ни уверява, че това е храната, която наистина е най-благоприятна за нашето здраве. И колкото по-дълго практикуваме, толкова по-добре. Аз казвам, че една година ще се чувствате много добре, но след две години сте още по-добре, след три още по-добре. Колкото по-дълго, толкова по-добре организма си възвръща естественото здраве. Ние си възвръщаме младините, които са накарали да се чувстваме добре, да бъдем добре. И няма значение на 50 години, на 60 години, на 70 или на 80. Ние постоянно трябва да бъдем енергични, здрави и да функционираме пълноценно. Може малко да сме по-сбръчкани или нещо такова, но всъщност в крайна сметка не трябва да носим бастуни, трябва да ни е добре, не трябва да занимаваме младите хора с нас, трябва да си живеем старините пълноценно и щастливо. Еми това е, мазнините, нали казах? Това води до инсулинова резистентност. Просто запушва клетката, мазнината запушва клетката и клетката става резистентна към инсулина. Тоест инсулина не може да отвори вратичката, чрез която да вкара глюкозата, най-просто казано, в клетката. Е, няма как да не се получи и резистентност. Оттам идват и проблемите. Следващото е диабет тип 2. Не казвам, че мазнините са лоши. Мазнините са много хубаво нещо. 10%. Но 10% от общите. Не забравяйте, че мазнини има навсякъде. Ако започнем да изчисляваме, ще видим, че 10% не са само те, примерно 20-30 грама мазнини. Той има навсякъде мазнини. Да. Един прост ориз има 1% мазнини. Вие препоръчвате пълнозърнести ориз, и тук скоро имаш един черен ориз. Да. Сега, специално практически малко да поговорим. Ако, нали, живеем в големия град и трябва да седнем в някакви заведения, си храним с някаква храна, по заведенията предлагат салати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10 пъти кажете на сервитьора. Никакъв зихтин, чиста салата. 10 пъти кажете на сервитьора. Пригответе ми картофи, печени, варени, задушени, без никаква мазнина. Сварете ми един ориз, въпреки че е бял, няма проблеми. Аз съм забелязал, че не е чак толкова фрапиращо, ако издем там бял ориз. Не е проблема чак толкова в белия ориз или в... Дори в бялото брашно не е чак такъв проблем. Проблема е в мазнините. Ако ние консумираме всеки ден, нали, ако се консумират всеки ден, със сигурност ще ни довредат до някакви неща. Но ако се консумират от време на време, няма проблеми да консумирате и ориз бял, и картофи, по заведение и така нататък. Царвица предлагат, грах замръзена. Поръчайте си, не се притеснявайте, кажете им само без мазнини. Да, за царвица също за нея много се спекулира. ГМО, целулоза, вредна... Да, ами... Ако може да си намирате органична царвица, най-добре. Сега не мога да кажа в България колко е ГМО и колко не е, нямам представа. Нямам така информация. Калуян може би може да каже по-подробно, ако е запознат. Някой друг, аз не знам. Според мен тук са повече хибридни форми, отколкото някакво ГМО. Българските земеделци разчитат основно на износ на царевича, благодарение на това, че в България не са отмежда ГМО царевича. Да. Ето, значи може в България да консумираме... Да. Да,
които пръскат тежки химикали. Всички земеделци, за съжаление, изпадат, да. И това отива както на посетите, така и на и дори мога да кажа, че бабите, които продават по, по така наречените нали, пазарчета, не си мислете, че ни пръскат. Там е още по-лошо. Бабата не знае какво пръска. Тя взима и пръска. Да, това трябва много да внимавате. Не си мислете, че като вземете от бабичката... Да. Дори, дори мога да кажа, че агрономите, които са на полето, използват по-безвредни субстанции, отколкото самите бабички по селата. Защото те са в някакъв вид невежество все пак, те не са учили за това. Казали им там, че трябва това да пръскат и давай наред. Те самите се отравят толкова много. Затова, че ако не си го гледате сами, не мога да гарантирам нищо. Но въпреки това, организма по-добре се справя с тези отрови, които са в плодовете и зеленчуците, зърнените и бобовите храни, отколкото в животинските. Някак да, точно както доктор Пашкулев каза, толкова са концентрирани, че организма после трябва да въпусна по 10 дена на вода, за да може да изкараме някакви по-тежки метали. Еми, винаги какво значи? Зависи кой сезон са... Да, зависи от къде са пазарувани. Ми, ние пазаруваме от нормални, да. Да. Тук нямаме такива органични земеделски райони. Между другото, това пак са сезонни са плодовете. Те, които ни ги дават, са черешки, ги взимаме от едно място, един мой приятел ги, нали, казват, че всичко е наред. Не, че не ги пръскат с някакви неща, сигурно. Що нямат черви? Еми... Не знам. А, отворила си ги. Радва се, че няма черви. Да, B12. Абе, измивайте ги добре, когато се измиват добре. И ящи сезонни плодове и зеленчуци до някаква степен. Накисвайте марулите в вода, накисвайте ги в оцет, да махнете някаква част от пестицидите. Химията някаква до голяма степен се маха, когато се накисне във вода. Също и в оцета някаква степен маха пестицидите, не е напълно. Ами, това е, ако някакви други неща. Той има толкова много неща, сега аз просто... Ако имате някакви любопитства за нещо, може да питате.